Людка, погледай. Виж, Толе! А за какво да направиш поредка редък шефа? Не е нужно, Люди. Е, като той. Не, Людка, не, много искаш от мене. А? Не, ще опитаме на другите. Мисълта ми, няма ли такива за има, регулации? За... Има, има. Ама чакай сега. Кулери! Намерила жабата. Какво е намерила жабата? Па повела и жабетата. И ти така. Чакай, Римби, не пипай. Що да я пипам? Чакай. Що до това буде? Тати, ще има ли заря? Да. По колко часа? 8:30. Ти каза 9. Не пипай, Римби. А, да, 9:30. 9:30? Да, не знам. Ще видим, то ще се чуе. Ще ви пипнем. Трябва на тази машина. Еми, Криси, ама, ще дойде ли? Ама, трябва внимаваш, тук има... Какво? Това е малко, ремъка се... Знам, че е хлаб. Не, закъсал, като минава. Ще го правим. Людка,